Господи, помилуй православните християни, честните поклонници на тази света обител, които стоят тук и се моля. Амин. Спаси, Господи, помилуй всички православни християни, които живеят в тази света обител и в тази околно. Амин. Дарува им душевно и телесно здраве и към това християнско общество, служаще на Теб, бъди във всичко милостив. Помини, Господи, братите, които са в плен и скърби, и помилуй тях и нас по великата си милост, избавяйки ни от всяка неволя. Защото Ти си изворът на изцелението, Христе Боже наш. Затова слава Ти отправяме с безначалния Твой Отец и пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги во веки веков. Мир на всички! Преклонете главите си пред Господа. Удостойни чрез пречисляването с тая вода да се изпълним със Твоето освещение и то да бъде за нас за здраве на душата и тялото. Защото Ти си нашето освещение и на Тебе въздаваме слава, благодарение и поклонение с безначалния Твой Отец и всесветия благ животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на сопротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительством. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на сопротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителством. Мântuiește, ще Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruința binecredincioșilor creștini asupra celor potoimni daruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на сопротивния Исусе, Марина, зовет велим гласом, Тебе, женише мой, люблю, и Тебе, ищущ ти страдалчествую, и распинаюся, и спогребаюся крещению Твоему, и стражду Тебе ради,
яко да царствую в Тебе и умираю за Тях, да и живу с Тобою. Но яко жертву непорочную прими мя, с любовью пожертвую за Тебе, Твоя молитва ми